Сега ще ви покажа как мога да качите аниме към сайта на Otaku България. Предупреждавам, че не искам да виждам някакви разпокъсвани качвания, примерно ова от средата на някой аниме, просто е така да я хвърлите вътре и да я качите, или някой филм, или примерно да започнете от втори сезон, просто е така да го метнете, а то да има първи, трети и четвърти, които въобще ги няма на сайта. Идеята тук да е бач сайт. Човек като отвори една тема да може да намери абсолютно всичко за анимето. Ето от това плюсче започваме. Първо трябва да качим анимето, давате добави ново. Тук вземате заглавие, аз съм отворил едно примерно аниме с доста дълго заглавие и го добавят. Ще започнем по принцип от дясната страна, защото е малко по-бърза и лесна. Етикети. Тук етикетите, това са ето тези работи, синоними къде пише. Просто ги копирате и ги добавяте. Също така може да добавите и българското заглавие тук. Аз в момента не знам как е, но просто ще го напиша някакво, нали, заглавие на български. Заглавие. И го добавяте и него. Тези тагове, с тях по принцип се търси самото аниме. Примерно в момента това аниме е добавено, тъй че може да проверите как става. В момента второто му заглавие е примерно това Мадоме. Ще напишем примерно Мадоме и ще видите, че то ще пъкне. По този начин го намираме. Или примерно с пълното му заглавие, или с българското заглавие. Тъй, че това е много важно да го направите. След това отиваме на жанрове. Жанровете на това аниме могат да ги взимат и от двата сайта, понеже фани да са малко повече. Добавени тук винаги добавят по 2-3 жанра: екшен, фентази, романс. Примерно си пишете екшен, то ще ви пъкне дори. Романс, фентази. От Анидъба мога да видим другите. Имаме магия, шонен и така нататък. Ето магия, като напишете ще пъкне. Шонен. В принцип около 6 жанра мисля, че са повече от достатъчни. Може и 7, може и 8, но не виждам смисъл чак толкова много. Студио, пак студиото ще го вземем от сайта на MyAnimeList. Ето го, Brain, не знам си какво. И го добавяте и него. Сезон. Сезон, това е пролет 2024, ето го тук. Пролет 2024, така го пишеме, пролет 2024. Озвучители ще се върнем на тях, след като попълниме ето тази страна тук. Държава, анимето 100% японско, да че пишеме Япония. След това стигаме до картинка за публикацията. Тук е самият постер на анимето. В моя случай аз съм го подготвил. Самият постер трябва да бъде преработен в определена резолюция. Ето го самият постер. Всички постери трябва да са с ето тази резолюция 540 на 760. Това е важно, понеже ако са различна резолюция на самият сайт, визуално ще изглеждат по малко по-различен начин. Примерно ще има някакво разстояние отдолу или отгоре, което не е много красиво и не е много праволинейно. Ето защо променяте примерно с тази програма или с някоя друга, която вие си искате. Резолюцията сейфате като JPG, както аз му викам, или JPEG, както уж му е правилното произношение. Сейфате си го. По принцип не повече от 500 килобайта, половин мегабайт трябва да са тези постери, може и до 1 мегабайт, но просто е безсмислено такава резолюция да я сейфате с някакво невероятно качество. Така или иначе самият сайт ще конвертира този постер, ще му смали размера, също така и качеството. Ще се върнем отново тук. Ето аз дори го имам подготвен, няма да го добавям. Вие само примерно ще ви покажа как става. Ето избирате си къде се намира, натискате си го, добавяте си го. Аз го имам вече добавено, само ще го избера от качени файлове. Ето го тук и го избирам. Защото вече веднъж е качено това аниме и след това се връщаме отново отгоре. То си абсолютно тук всичко си е написано какво трябва да направите. Тук поставяте самото резюме. Аз просто ще дам едно примерно. Ето това ще го копирам. Разбира се, на български трябва да го направите вие това. И копирате. Тук имате име на преводач. Пишете си, еди си кой е името на преводача. Примерно Влади. Ако редактирано от вас, отново пишете Влади и така нататък. Ако случайно тези работи въобще не са правени, като стайлинг, тайминг, караоке и така нататък, този ред го изтривате до двете точки. Е така просто изтривате ненужните работи. Кодиране, докъде беше? И тук стигаме до преведени епизоди. Ако анимето има примерно 2, 3, 4, 1 или там колко еди си епизода преведени от 12 или 24, просто ще напишете така. Примерно имаме 3 епизода преведени. 3 от 24. Е това е. Нищо повече.
Тук също си изписано какво трябва да направите, релиза по който сте превеждали. Примерно този ще оставиме, това го махаме и оставаме Era. Нищо повече тук не пипате. След това отиваме надолу. Тук вече имаме имена на героите и озвучителите. Тези работи по принцип ги взимате ето тук. Минимума, който искам да добавяте е двама. По принцип, дори да не са двама главни да има, дори да е поддържащ втори, поне двама герои искам да има там. По принцип мога да добавите всичките, ако не ви мързи. Но аз лично ги правя от 2 до 4, зависимо с колко ми си играе. Примерно това също трябва да е на български име, аз просто за пример ги добавям. Име на героя добавяте Нефелия, там каква е. Име на озвучител и Чиносе, нещо си кана. Снимка на героя, снимката я взимате от тук, сейфате си я некъде и си я добавят. Аз ги имам добавени, дори качени, с това само ще ги прикача. Мисля, че ето ги тук, да, ето, само ще я прикача. Същото за тази женската и не ще ги прикача. Роля на героя, това е главен герой, това пишем главен, държава, тя е от Япония 100% тази, тъй че пишем Япония. Тук като добави още, добавяте и втория ред, втория герой. Както казах, искам двама поне, мога да добавите и 3, 4, 5 и така нататък надолу. След това отивате на корицата. Това е един бекграунд, който, само да видя, примерно, да ви го покажа, това е бекграунда тук. Гледате горната страна да е най-видима на бекграунда, защото долната страна се изрезва по принцип. Ето сега ще го... това е бекграунда, който е готов. Той също трябва да е определена резолюция. Тя е 860 на 640. С тази програмка много лесно може да режете, така си взимате и примерно си го режете, ако е много голем е по този начин, изрезване и после проверявате резолюцията, пишете 860, започвате с него и той автоматично ще ви го преправи на някаква. Гледате да сте приблизително от 440, примерно когато пъкналото. Ще го махна за сега. Примерно ако тук пише 860, то пъкне на 500 или 480, трябва да изрежете още малко от долният край, за да може да стигнете до 440, за да не го разтегнете да изглежда грозно. И си го запазвате, по този начин е разтегнато и грозно, защото аз го преправих. И по този начин вие отново сейфате този файл и го добавяте там. Къде бехме? Ето тук бехме. Добавяте го в корица, аз го имам качено, с това само ще го добавя, примерно, къде беше сега, ето го тук. И ще ви пъкна за възрастни, не знам, това си го оставете на не. Ако случайно има много Edge или нещо подобно, мога да добавите дама. През повечето време си седи на не. Японското заглавие го взимате от... Ето тук отново, ето го японското заглавие, копирате, добавяте, някои хора могат да ги интересува, аз дори не знам защо го оставих това японско заглавие да седи в тия теми. Вече статуса, какъв е статуса на анимето? Излизащо и завършено, в очакване и в пауза, нали не искам да виждам такива. Излизащо и завършено, в момента това излиза, тъй че излизащо. Типа му е TV. Време траене 24 минути една епизод, тъй че пишем 24 минути. Българското заглавие там Мадоме беше второто заглавие, тъй че пишем Мадоме. Истинското е по друг начин, но това е само пример. Рейтинга го взимаме или от My Anime List или от AniDB 7,58. 7,58, дата на излизане, примерно беше мисля, че 4 април това аниме. Добавяме 4 април, година, до и понеже това няма показана година кога ще завърши, слагаме на такава въпросче. Ако случайно проектът е завършен и има година, си ги добавяме. Примерно юни, примерно 10-2024 година. Е по този начин да изглежда завършеното аниме. Общи епизоди, това мисля, че беше 12 епизода. Тук вече имаме допълнително. Ако към анимето има ова или филм, ще напишеме ова, примерно, че има една ова или примерно филм. Ако случайно има и от всичко, пишеме ова и филм или примерно филм и нещо друго, ако има там. Какви беха другите типове. Трейлърът също се взима доста лесно, аз съм го заредил дори, ето тук до равното. Копирате ето този код до равното, копирате го, пействате и готово. Вече имаме галерия, това са скриншотовете вътре в анимето. Може и от тук да ви покажа, ето ги самите скриншотове. Минимума скриншотове, който искам да добавяте е 6. Може да добавите, ако искате и 12, но минимума е 6.
Тъй, че аз ги имам по принцип качени, няма да ги прикачвам отново, само ще ги избера. Ето ги 1, 2, 3, 4, 5, 6, ето ги 6 скриншота и по този начин ще излезат. Това също трябва да си ги подготвите предварително, постер, бекграунд и скриншотове. И тук долу имаме директен стил, който вие няма да използвате и шорткоден стил. Тук по принцип аз трябва да добавя едни тагове. Не успях да го направя автоматично попълване като тази страна тук, тъй че това след като аз го одобря ще трябва да добавя едни тагове на тези линкове, които вие в момента ще добавите. А линковете, които трябва да добавите са торент линк. Примерно от ня мога да вземете, къде беше тази ня. Ето по този начин пишете заглавието на анимето, търсене, избирате най-много сидове и копирате линка отгоре. И го добавяте тук. Примерно, ако си искате да споделите самите субтитри, също искам линк към тях. Дори не знам някой какво не си споделя субтитрите, каква въобще е файдата от това, но избирате примерно Tox.bg или някакъв друг сайт, в който да ги прикачите и просто ми давате линк тук. Или примерно от Subsonax. Примерно, ще го напишем. Примерно е от тук, ако сте ги качили, копирате си линка и ми ги показват. Аз после ще добавя нужните кодове, които визуално ще покажат по различен начин тази информация за изтегляне. И ето това изглежда един завършен качен проект, като изключим, забравих нещо друго, звучителите. Ето тази категория тук също трябва да я попълните с тези имена. Когато ги преведете на български, просто ги добавете и тук. Като тази запетая е ненужно, трябва да се махне задължително тази запетая от тук. И от тук, разбира се. И накрая давате публикуване. Аз в момента ще излезе и няма да го публикувам това, въпреки че това ще го направя, ще изкочи като чернова. Ето, дори вие може да си правите чернови, ако случайно нямате време или искате по-късно да си попълните нещата, е тук запис като чернова и ще си продължите по-късно да си го редактирате. При мен като цяло нищо не се запази от това, което направих, защото не го запазих като хората. И вече стигаме до добавянето на самите видеа към темата, към самото аниме. Това става от следващата икона, която е ето тази. Ето тук давате добавяне и се стига до заглавие на епизода. Разбира се, такова дълго заглавие не е препоръчително от тама, затова може да изберете кратко заглавие на анимето, примерно английското или тук ето това, примерно Мадоме ще го вземе, това пак е някакво заглавие на анимето, примерно пишеме Мадоме епизод 01. Тук е номер на епизода, абсолютно пак също трябва да напишете 01, но има една подробност в момента. Трябва цялото заглавие да копирате, може дори част от заглавието, е важно да намерите самото аниме в ето този лист, като натиснете Ctrl и F и зададете името и Enter, така трябва да намерите после вашата тема, която сте направили. Задължително това трябва да се чекира, понеже накрая епизодите няма да пъкнат в самият лист вътре в анимето. Също нещо трябва да го направите тук, където пише аниме. Изберете заглавието, копирайте го и то ще ви даде ето така. Избирате го и тук. Просто трябва да изберете на тези две места заглавието на темата, заглавието на самото аниме. Тук при директен стил, този няма да го ползвате шорткод стил, тук при директен стил добавяме примерно от някой видеоплатформа самите епизоди. Примерно в нашия случай аз съм избрал тук нещо на някакъв... Чакай, изберем нещо друго. Няма да е това. Примерно е тук. Ще цъкнем малко рекламки. Даваме тук на сподели. И си имаме embed кода, който ето това. В различните сайтове по различен начин явно се взима. В този случай е така. И го добавяме ето тук. Като на сървър ще напишем tube.bg. Ето това е. Ето по този начин се добавят и видеята към самото аниме. Тук имате една категория изтегляне. Вие съвсем спокойно може да я затворите. Дори може да си ги местите тези неща, да си ги правите по начин, по който ви е по-удобен на вас. В моя случай ето това е. И публикувате. Също нещо трябва да направите за абсолютно всички епизоди. Същото добавяне, по същия начин чекирате нещата. И накрая, когато всичко е готово, аз ще проверя, ще го одобря. Малко сложно изглежда, но не е толкова, когато му свикнеш. И това е.